Здравейте, хора! Покажем ти какво карем това. Това са лицето с бебето. Теле го. Ох, али как ме се пече. По слънцето. Сега ме ще видите как ме мажем. Дай ми още малко. Това са клем. Тук са си лицето, на съкръба, са ръцете, са корема и с всичко. Да му кажи. Да. Дай малко. Не, дай. Малко. Това няма чакате никога. Айде ям. Дай. Виж какво направи Тамира. Сима крем и яде. Дали... Не си улем. Нищо, Тамира. Сега ще какво прави Тамир? Сима крем и яде си го. Не съм бабуко, масамко тук. Не лъжиш, ядеш, аз къде река. Мама, не се ям. Мама, не си ям. Мама. Това са на бусите. Мама. Трябва щакате малко. Видите колко красиво ще стакате. Чакайте малко. Нещо забравих само нещо. Нещо друго само. Нещо.